Явяваме Рут, която показа, че не е само добър организатор, разбира се, преди му я познаваме като автор на страхотни хитове. На мен лично най-любим е Близо. Сещам, че си Близо. Така да не развалям хубавата песен. Но Близо беше и Никол Дунев до влизане в основния формат на Игри на волята. Но е толкова малко ни достигна вчера в епична битка с Виолета. Последните две оцелели силни дами на чистилището се опитаха да влязат в едно от двете племена. В крайна сметка Виолета първа успя да развее флага, но ние се срещаме с Никол Дунев, за да ни разкаже как се живее на чистилището без храна, без всякакви удобства. Нека да видим Никол Дунев. Последната ти битка на арената на Игри на волята беше свързана с купища емоции. Кое ти беше най-трудно, да се бориш за оцеляването или това, че трябва да го правиш пред погледа на баща си? Стъпвайки на арената и виждайки баща ми след 6 седмици, когато не съм го виждала и дори не знам той как е, тогава забравих изцяло колко много съм страдала, забравих за всички ужасни условия, на които бях подложена. Всъщност той ми даде много голяма мотивация за тази битка и излезнах и го направих заради него. Имате много силна връзка, умееш ли така само с поглед да го разбираш? Връзката ни е наистина много силна. Буквално връзка, която баща и дъщеря по филмите имат. С него си се разбирам като много добър приятел и буквално наистина просто с поглед, когато го погледна, знам какво мисли. Финалният ти дуел беше много труден и емоционален от гледна точка на това, че ти се изправи срещу Виолета, с която доста се сближи на чистилището. Преди това пък и с нейната дъщеря Дени. Как намери силите да се изправиш срещу приятел? Наистина я усещах, освен като приятел на чистилището, я усещах и като родител, който наистина е загрижен за мен и за цялото нещо, което съм изстрадала, и много ми беше трудно. Просто отивайки на арената, виждайки и Дени, и тате, и това, че трябва да се боря срещу Вили, това ми било може би най-трудната битка от началото. Като че ли силите не ти стигаха толкова на битките, но ти най-геройски издържан най-много на чистилището, заслужаваш адмирации. Къде намираш мотивацията, за какво мислеше, за да се пребориш до края? Честно казано, отивайки на арената да се бия, тялото в някакъв момент ме предаваше. Просто от глада и от цялото това, че съм толкова изтощена, и аз отивам на арената, тръгвам до средата на битката, справям се много добре и просто има някакъв компонент, който не е силен за мен и ме спъва и аз блокирам и край, просто оставам последна. Намирах мотивация в това, че аз съм научена да не се отказвам, колкото и да ми е трудно. През цялото време си мислех как това ми е шанса да влезна и да видя баща ми. Като последната изгубена, изкарала най-много време на чистилището, какво откри за себе си? Излезнах от това място много пораснала, много зряла. Научих се на дейности и на знания, които досега не съм знаела. Научих се да оценявам дори най-малките неща, защото 6 седмици без да се къпа, без да си мия зъбите, без да съм яла, просто наистина сякаш това място отворя една нова страница. Имам чувство, че от тук нататък няма нещо, което би можело да ме бутне. Баща ти се вижда, че е в отлична форма, справя се изумително в битките. Смяташ ли обаче, че сега чисто стратегически план ще се справи? Може би в началото ще му бъде доста трудно това, че аз отпаднах, защото той в началото с влизането каза, че той е влезнал заради мен там, но пък от друга страна смятам, че ще се мотивира двойно повече и ще играе за мен. Прекрасен беше нощният епизод на Игри на волята. Определено не за хора с слаби сърца, с откровено. Емоционален, дар. Аз откровено си признавам, че когато Никол и Красимир Дунев се прегърнаха, си се разплаках. Не, сами се насълзили очите, разплаках си се така хубавото, юнашката, защото наистина беше много емоционално. Аз искам да поздравя това момиче, защото следя какво се случва в социалните мрежи. Има определена група хора, които я обвиняват, че не е спечелила нито една битка, че е била едва ли не там пушечно месо за останалите на чистилището, но за мен тя е победител, защото тя е рекордьор, издържа 6 седмици в отвратителни условия. Представете си, особено вие дамите, като все пак по-деликатни, физически най-малко. Да. Пол, какво е да си без душ, без хигиени материали 6 седмици и да не ти слезе усмивката от лицето и да си тръгнеш наистина с позитивни чувства? Аплодисменти за Никол. Да, тя освен, че беше дълго, да, аз няма чух нито веднъж да се оплаква, защото други, които бяха на чистилището и които прекараха по-малко време, изпадаха в някакви депресивни състояния, но наистина не е много е крепеше това, че може да види баща си, тъй като там връзката е уникална. Наистина беше емоционална битка и даже си спомням, че по средата на битката някъде, вече осъзнавайки, че
вече почти няма никакви шансове да спечели. Въпреки това, заради погледа на баща и тя каза, тате, никога няма да се откажа. Да, и да. продължаваш, така че да. Ако не друго, поне показа воля, което всъщност е и част от най-важното в тази игра, все пак се казва игри на волята. Точно така. Сега обаче да взема да ви покажа пък аз